Искаш да се научиш как да правиш това, или това, или пък това. Остани до края на видеото. И здравейте, шефчета, аз съм вашето шефче и вие моите шефчета и си направих предизвикателството да пробвам новия AI тренд, с който буквално разгърнях българския интернет. Искам да ви науча вас, вие да може да го правите, си правите каквото поискате, мога да го използвате за всякакви ваши цели и проекти. Абонирайте се, харесайте това видео и първо ще ви дам туториала и ще генерираме заедно нещо, да се научите колко е лесно буквално. И накрая ще ви покажа колко гледания изкарахме в TikTok за 7 дни. Просто е скандално и наистина мога да правите всичко и да генерирате всичко, каквото си представите, дори да е скандално, така че да, хора, правете каквото искате. В момента буквално е 12:30 вечерта, ама си викам, айде да ви направя туториал вече, че стана лудница. Айде хора, нека да започваме да генерираме нещо заедно. Първо ще ви покажа туториала, който е супер лесен и може да го направите навсякъде, в всякакви композиции у вас навънка, в банята, всичко може да направите. И първо, разбира се, нещото, което правите, да заснемете вашето видео. Така снимаме се. Окей, заснехме се и да изберете снимка на човека, който искате да направите. Сега ще направя speed, защото го избрах. Следващата стъпка е да цъкнете линка ми в описанието, което ще ви заведе до AI инструмента и влизате в него. Така, вече сме вътре в него. Цъкате, чакайте сега да го намериме. Ето тук са всички модели, може пък да ви хареса и нещо друго. Аз ще ви покажа как се прави този тренд. Така, ето го, Link Motion Control. Цъкаме, дами и господа, супер лесно, всеки може да го направи. Даже тук нещо съм тръгнал да правя. Speed. Цъкаме Character Image, е това горното, вижте, Character Image, слагаме спидарата. Слагаме Speed, така. И на Motion Video, чакайте да се качи Speed и ще ви покажа. Така, ето имаме го Speed, на Motion слагаме нашето видео, което заснехме. Цак, така слагаме видеото. Така, имаме видеото вътре, на промпт нищо не пишете, то това е специализирано само за това. Scene Control казваме да, ако искаме да е, все едно е в нас. Все едно, както си го правя на моите клипчета, е в бакграунда, съм в дома ми, идва спица едно, така си го представете, цъкаме да. От видеото искаме. Така, Keep Original Sound, може ако има музика или такова да има. Ще сложиме и цъкаме Generate. Цак. Толкова лесно, дами и господа. Това е. Така. И сега чакаме 2-3 минутки и ще имаме готовия резултат, който сега ще ви го покажа. Окей, хора, изчакахме 5 минутки и нашата генерация е готова. Ето ни. Така, снимаме се. Гледайте, говоря. Ха-ха, не е ли перфектно, хора? Просто вижте. Така, снимаме се. Просто е перфектно, нямам какво да кажа и буквално си го теглите и мога да си го използвате за всякакви видеа, хора. Мога да правите момичета, момчета, каквото искате, където искате, на плажа, на еди къде си, каквото решите мога да направите. И също, разбира се, може да изкарате пари с това. Дори и в YouTube, напълно е монетизирано и адекватно, така че мога да си направите всякакви неща, няма да ви давам идеи, но да, хора, толкова е лесно и може да го правите. Може да отидете, цъкнете линка в описанието ми и използвайте AI инструмента, който използвам аз. И така ще си направите яки видеа, поредици и всичко, каквото искате. Нека да набързо да ви покажа колко гледания направих в TikTok и да приключваме кратко, бързо, лесно, вкусно, да ви покажа какво става и така. Скоро много яки видеа идват, ще гледате просто какво става. Но принципно гледам да правя трендове и такива неща с AI, не го използвам за някакви други цели. Така, за 7 дни, дами и господа, сме направили 11 милиона гледания, 200 000 човека са ни разгледали профила, 200 000 лайка, 17 000 коментара, 16 000 шера. Просто, това за парите, знаете, в TikTok не се правят пари на гледания, така че да. Така че да, хора, просто е скандално, лесно е.
действайте. Вие сте. Цъкайте линка в описанието и започвайте още сега. Аз бях вашето шефче и вие моите шефчета и това е един бърз туториал как да го правите. Чао, чао!